Поет е сеист, драматург, белетрист и преводач. Красен Камбуров ви предлага целия си талант и душевност в книгата Изкушения в здрача. Красен Камбуров е роден на 21 ноември 1949 г. в Пловдив. От 1950 година живее в София. Завършил е българска филология в Софийски университет свети Климент Охрицки. Работил е в редакцията на списание Философски альтернативи и в отдел архиви на Националният литературен музей. Също така е член на Съюза на българските писатели от 2012 година. А книгата му Изкушения в здрача» крие едни от най-впечатляващите му подлисници и есета. Тук ще откриете заглавия като «Странник в море от мъгла», «Лебеди, отразени в слонове», «Притча за Йосиф, дърводелеца» и «Думи за сфинкса». Изкушение в здрача ще ви впечатли със своите проникновени редове за художници и докосващи всяко кътче на модерна задушевност.